Italia made it possible. Да. Чушки. Защото в Чехия няма. Се забавляваха страхотно. Яденето беше хубаво, музиката беше хубава. Сега планът е да отида до Велико Търново да взема Роман, че момчето чака вече трети ден, си е пуснал отпуска. Иска да ходим заедно на морето. Малко се сърди, трети ден ме чака, пък си пуснал отпуск. Някакъв нов български хит пуснаха по радиото. Чуйте само за каква дрискавица става на въпрос. Ужас. Трябва спешно да спра, че ме фана разстройството. Попе, на къде си? Отивам към Ушевския разпит. Давай, качай се. Всички ваши любими песни. Бъдете сигурни. Това е радио. Симеон съм аз, приятно ми е. Това е снимки по пътя. Да. Това приятел твой ли беше? Не, просто познати. Ага. Къде си, Поп? Казвам се Поп Петър. Бях свещеник в това. Бях свещеник в 4 села във Велика Търновска епархия. Тъй като в селата няма голям църковен живот, и посещаваха хората. Владиката ме освободи, че не съм изпълнил плана за свещите. Плана за свещите? Да. Имате план колко свещи да продавате? Да, решил владиката да ме освободи, че не съм закупил нито 1 килограм свещи от централния спадък. Колко струва 1 килограм свещи? 40 лева. Продажната му цена е 40 лева, аз струва 26,50. 26 струва, за 40 го продават.
номер на телефона, то ще мога. Да. Който обича, молитва и учите, на тебе ти предлагам. Ако искаш да ти прочита молитва. На Господа се поклоним, Господи помилуй. Човеколюбивий и владико Господи Исусе Христе, Боже наш, моля ти съвсем. Погледни с милостиво око над нас, твоите раби. Послушай гласа на нашето моление, което ти принася на свята. Понеже сам ти си рекал, всичко каквото и да пускате в молитва, вярвайте, ще получите. Ще ви бъде дадено. И още. Искайте. Ще ви се даде. Заради това и ние, ако и недостойно, като се надяваме на Твоята милост, не се гневи много над нас, то спомня нашите закони. Но като добросърдечен, дай ни сега Твоята благост и помилуй нас Твоите раби, благодатта и щедростта си. Чуй молитвата, удовлетвори просбата на този Твой раб. Кажи си името. Симеон. Симеон, кажи името на приятеля си. Роман. Роман, кажи името на приятелката му или жена. Той няма жена. Няма приятел. Приятелка имаш ли? И аз съм сам. Нищо. Роман и Симеон с род. Избави ни, Господи, от нашите видими и невидими врагове. Изпълни всичките ни просби и добри желания. Здравей, Романе! Идвам от София да те вземе да те вода на море. Каква е тая риза? Тимберленд ли си купил тайна? Охо, някой е взел заплата.
Спрях на един поп на автостоп и го качих и направих безплатна молитва, в която и ти участваш. Пикен Клопенбърг. Пикен Клопенбърг. Да. Роман вкъщи. Те майка ти. Няма. Няма навънка ли? Работа. Ето си гледаш. Какво е това? Това е капамалия, бе? Не, зеле с ребра. Зеле с ребра. Майко. Какви са тези корнишони, бе? На слънце. Майко, домашарки ли са? Да, те са на нас. За нас да ги носиме към морето ли? Да, ядем. А ракия? Ракия няма. За какво са ни толкова корнишони, ако няма ракия, бе, човек? Ракия не могат да се вземат. Трябва домашарка. Деца не го. Не, тя майка искаше да го... Ау, то е такова люто. Опитай го. С има хран. Опитай да. Добре ли са? Да. Е? 4, 5, 6, 3. You know what I mean?